Здравейте! На Speed Computer днес гостува една малка художничка, 8-годишната Елена. Тя ще ни покаже как рисува с графичен таблет Vacuum Intuos Art графичен таблет. Здравей, Ели! Здравейте! Ще рисувам мак и започвам да извън черния и започвам да го чертая. Така. Thank you.
Чакам. Чакам. Нюанси. Зелен. Тромнеси. И чакам. Много, много нюанси. Малилинкова вещо. Шорва и шопанко. Да и за накрая малко бяло. За облак. Така. Облак. И така. Скъпи зрители, ставайте. Надявам се да ви харесва. Ами, това е нашата рисунка. Благодаря ви за всичко.